Проектът «Добре дошли в средновековието» РОБГ 452 е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програма Интеррег 5А Румъния-България. В югозападния край на град Мездра, върху висок скалист рид, надвесен над левия бряг на река Искър, е съхранена 70-вековна история, разказана днес в археологическия комплекс Калето. На този кръстопът на цивилизациите са събрани останки от цялата човешка история. От меднокаменната епоха до средновековието. От тук в древността е минавал пътят, свързващ римския град Ексус с Сердика. Хълмът над река Искър е запазил следите от две последователно съществували укрепени селища от края на каменно-медната епоха и преходния период от енеолита към бронзовата епоха, които по-късно са унищожени от стихийни пожари. Първата поява на заселници върху скалния рид край Мездра е през втората половина на 5-то хилядолетие преди Христа. Селището е било обитавано от майстори-декоратори на керамика, земеделци и ювелири, които са имали високо социално положение в местната общност. Една от най-значимите находки от този период е откритото през 2008 година светилище на Тура, което няма аналог в България. Дивото говедо Тур било езическо божество, за което древните вярвали, че крепи света на рогата си. Според широко разпространение от древните земеделци култ към богинята Майка Земя, кръвта на принесения в жертва бик опложда земята и осигурява плодородие. Огромното животно тежало над 1000 кг, било високо около 2 метра, а дължината на тялото му надвишавала 3 метра. На същото място в географския център на скалния рид, около 2500 години по-късно, е създадена ранно-тракийска сакрална структура. Древните траки от племето Трибали населявали местността Калето до 1 век, когато селището, заедно с цяла Мизия, е завладяно от Римската империя. Историята на Калето продължава през античността, когато на това място са съществували римско укрепление от средата на 2 век, езически култов център от 3 век и укрепено селище от 4 век, развиващо се през късно римския и ранно византийския период. Основите на светилището, което прераства в езически култов център, могат да се видят и сега, лежащи точно над праисторическото светилище на Тура. През 2012-2013 година е реализиран амбициозен проект на община Мездра за превръщането на Калето в една от забележителните туристически атракции в северозападна България. Извършени са мащабни консервационно-реставрационни работи по късно античната и римска каменна архитектура в централната и източна половина на обекта. В този вид вече готови да се впуснат срещу противниковите еретици. Най-важното за римския строй е да запази своята цялост, да поддържа своята линия и да се движи като единно тяло срещу хаотично нападащия враг.
През май 2019 година, за пета поредна година, археологически комплекс Калето в Мездра бе домакин на ежегодния фестивал на средновековните традиции, бит и култура «Добре дошли в средновековието». Фестивалът е част от мащабен проект, получил национално финансиране и съфинансиране от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Фестивалът «Добре дошли в средновековието» прави град Мездра една нова и интересна туристическа дестинация. В продължение на 4 дни, от 16 до 19 май 2019 година, Калето край Мездра събра почитатели на историческото ни наследство, изследователи, ученици, граждани. Фестивалът предложи много емоции и неочаквани изживявания на стотици зрители. Територията на археологическия комплекс се превърна в арена за жива история, разказваща за бита, кухнята и обичаите на населението по нашите земи от миналите векове. Повече от 100 участници пресъздадоха пред гостите различни моменти от живота на предците ни. Проектът имаше за задача да стимулира развитието на туризма в региона, използвайки даденостите на богатото историческо и културно наследство на българската община и пресъздавайки историческото минало по начин, който да събуди интереса на местното население и гостите на града към бита, традициите и обичаите на този край. Мездра и румънската община Добрословени, които са партньори по проекта, се обединиха в усилията си да представят миналото на своите територии като живо наследство и вдъхновение за съвременниците чрез създаване на средновековни и римски фестивали и поставяне на основите на интегриран туристически продукт. Идеята за създаването на този фестивал се зароди преди 7 години, когато станах управител на археологически комплекс Калето и започнах да търся начини да популяризирам този страхотен археологически обект пред журналисти, туристи и гражданите на самия град. И при моите търсения попаднах на средновековния фестивал в Асеновград, чийто организатор е Ангел Василев. Свързах се с него. Той ми помогна, като ме свърза с други участници, като Жасмин Първанов, който е организатор на група Витохол от Варна, и с тяхна помощ започнахме организацията на първия фестивал. Той премина страхотно, донесе страхотни емоции на жителите на града, на туристите, които дойдеха, имаше страхотен успех. И тогава решихме, че този фестивал трябва да стане ежегоден и започнахме да го организираме всяка година, като всяка година го развивахме и популяризирахме все повече и повече. Нашият фестивал в Калето се отличава от другите средновековни фестивали, които получихме в страната и в Румъния, от това, че самия ни обект е много компактен, добре устроен и всичките тези около 100 участници са събрани на една много малка площ, и когато дойде един турист, той има възможност да види всички тази пъстра палитра от хора, оръжие, облекла на едно място и може сега така направо да се пренесе в средните векове. За мен фестивал в Мездра всъщност е първият фестивал, с който се върнах към историческите реконструкции след много дълго време. Затова има едно много така лично, специално, съкровенно отношение. Но обективно погледнато, фестивалът е на една много по-малка площ, отколкото на другите места, и точно това създава така една атмосфера на по-голям уют. Някакси обстановката е много задушевна, нали? Примерно самия терен, върху който ние пресъздаваме съответните дейности, свързани с фестивала, е такъв, не е много голям, обаче някакси създава идеята за задушевност, за близост. Основните и най-интересни моменти на фестивала през 2019 година в Мездра бе представянето на средновековната кухня, което винаги е било много атрактивно за публиката, но в случая беше и подкрепено от много богата информация и представянето на Петя Крушева беше уникално. Публиката се вдъхнови, както и представи страшно много ястия, които бяха дегустирани на място и почетени съвсем достойно от публиката и от присъстващите участници. Участниците в Мездра през 2019 дадаха всичко от себе си, като имахме и страшно много представяне на културата на
бита и традициите на средновековието. Фестивалът Калето е добре направен фестивал, с амбиция, с много участници, интересни. Цяла северозападна България е обект напоследък на интерес. Значението на фестивал като този на Калето е огромно, защото той дава възможност за популяризиране на културно-историческото наследство или на негов хронологически аспект, не само за самия регион, не само за страната, но и за, бих казал, европейско и световно ниво, предвид на обстоятелството, че, както вече е известно, България, в частност северозападния регион и района на Мездра, Враца, са изключително богати на културно-историческо наследство, което тепърва чака своите бъдещи откриватели. По отношение на Калето в частта за археологическите проучвания, това, което аз мога да кажа е, че реално ние реализирахме един втори етап на проучвания на Калето, който стартира през 2003 година. Продължава до сега с известно прекъсване последните няколко години поради наша физическа невъзможност да го направим. Първият етап е реализиран през 70-те и 80-те години, когато са проучили най-вече средновековните пластове на Калето. Впоследствие се установи, че тази местност дава много обширно познание за историята на района, започвайки от края на камено-медната епоха и достигайки до османското завоевание. Регистрирали сме поне 6 хронологически периода. Доколко фестивала засилва интереса към историческата памет, мисля, че той е огромен, защото младите хора особено, те имат възможност да излязат от класните стаи, да излязат от текстовете, които изучават, да се сблъскат физически с всички сетива, бих казал, в духа на съответната епоха, в духа на съответното събитие. Затова колкото по-реалистична е реконструкцията, колкото по-автентична е също реконструкцията, толкова интерес е и по-голям. Впечатлението е, бих казал, за цял живот. Историческите възстановки са един елемент от тази естетизация или комерциализация на миналото, която е виждана на всички посоки. С това живеем. Непрекъснато имаме някакви телевизионни игри, състезания, викторини. После другите седят и играят компютърни игри, където също се маскират с някакви признаци на коси и биец. После сериали, които гледаме исторически, Игра на трона и така. Тоест, миналото навлезе много активно в нашето настояще. Защо е така, трябва да се запитаме, защото нещо не ни достига, може би, съвременното живеене, може би имаме нужда някъде друга да се пренесеме, за да чувстваме някакси по-важни, по-вълнуващи неща, които ни липсват. Фестивалът събра много и разнообразни участници от цяла България. Сред тях бяха представители на сдружение Дукс Антика от Свищов, които демонстрираха възстановки на военното дело, бита и ритуалите. Сдружение Ситалк от Пловдив разкри късноантичните поселения и ритуали. А Витохол от Варна впечатли с оръжейни демонстрации. Запомнящи се възстановки на традициите от 9 до 11 век показа сдружение Вълкашин от София.
При Любомир Милинов посетителите на фестивала можеха да опитат средновековна медовина. Колоритната Петя Крушева сготви и предостави за дегустация средновековни ястия и хлябове. Калина Атанасова Бадъмба представи средновековен павилион с реконструкции на облеклото през Второто българско царство. Константин Колев от София демонстрира оръжията и бойните техники на викингите. Емил Маринов показа художествени интерпретации и реплики на военно снаряжение, шлемове и ритуални съдове от епохата на Средновековието. За първи път на този фестивал се изявиха и музикантите от групите Фрея и Ксана, които представиха готическа музика. След като завърших, спечелих един конкурс, заминах за една стипендия в Германия на специализация. И там за първи път видях един интересен начин да се представя историята чрез средновековни фестивали. Определено този начин ме грабна и се оказа, че не просто всичко е театър, а един сериозен начин за реконструиране, за изследване на историята и за нейното представяне. Метода на историческата реконструкция е официален научен метод, който е залегнал в дисциплините история и археология в западните университети и именно там аз имах възможността да се запозная с него и да започна да работя по този начин. Кухнята на градското съсловие, на замокналите се занаячи, на различни търговци, банкери, адвокати и други хора, които са вече с икономически по-големи възможности, но не с благороден произход. Те гонят стандартите на висшето съсловие. Тук вече се появява в керамиката и в съдовете, които използват цветовете, шарката, която е малко по-семпла, по-геометрична. Насам виждате болярската кухня или аристократичната кухня, която специално за България се отличава с... Това са едни от типичните съдове, така наречените с графитовата керамика, характерна за Търнов град, за Шумен, за Червен, за Калиакра. Тук е една малка представителна извадка на латинската кухня, тъй като от времето на кръстоносните походи, все пак днешна Южна България с център Пловдив или Филипопол тогава е под латинска власт и има сериозно латинско присъствие. И разбира се, царската или имперска кухня, онази, която е характерна за най-висшето съсловие, в която освен скъпа керамика, включително и порцелан от средата на 14 век са намерени в Калиакра и на Перперикон, се използват и съдове от благородни метали, като мед, сребро и злато. Това, което съм приготвила днес и можете да опитате, започвам в обратния ред, е един имперски хляб, който стана визитка на моите презентации поради огромният интерес. Рецептата е записана през 7 век по повод
император Константин IV Погонат, който е разбит от хан Аспарух при Онгъла, вследствие на което той основава българската държава. Този император е страдал от диабет, имал е доста стомашни проблеми с храносмилането. Трябвало е да пази диета, т.е. да се храни с проселски хляб, да не яде месо. Тъй като не е искал да се храни с храни характерни за селската трапеза, да продължи да се храни с вкусен бял хляб, който му създава проблеми, неговите лечители са прибегнали до съветите на древногръцки лечители, колко древногръцки един Господ знае. И така те за него са създали този специален хляб, в който има около 10 подправки, които се твърди, че омекотявали вредното действие на белите брашна. Хлябът е приготвен от спелта с комбинация от подправки, които там ги има в така наречената византийска подправка. Същата подправка я има и в ястието, което съм приготвила днес. Следващото ястие, както казах, тук е латинския запад представен, е едно сладко сирене, което е домашно козе сирене с мед, сушени плодове и характерната за рицарите латинска подправка. Те тръгват на изток да спасяват християнските светини, които са обругани от арабите, и така преоткриват изтока с цялата му с целия му блясък, цялото шеславие, вкусове, аромати и красота. Подправките, които преоткриват, започват да ги използват на всички ястия, и колкото повече подправки и в по-големи количества са слагали, толкова повече домакинът е демонстрирал своя висок социален статус, защото те са стрували все пак скъпо. Какво представлявала храната за средновековния човек? Тя в много голяма степен на моменти е митологизирана. Много храни, обикновени храни, като примерно череши, ябълки, ягодки, са натоварвани с сексуален смисъл, и точно това еротизиране на храната и това отношение е най-любопитното за нас. Всичко, до което могат да се докосна, всякакви възможни извори. Най-много са писмените, различни пътеписи, дипломатическа кореспонденция, църковна книжнина, както религиозна, така и епитемийни наказания. Много изобразителен материал като миниатюри, стенописи, защото там най-добре се визуализира това, което е било, начина, по който са се подреждали около масата самите съдове, това, което са консумирали. Разбира се, археологически находки в музеите, правна литература, търговски договори, защото пък те говорят за степента на стоков обмен, какви храни са присъствали по нашите земи, какво е било отношението към тях, колко скъпи са били, това означава колко ценени са били, кой се е хранил с тях и защо и така нататък. Това е, което виждате тук дългичкото. Това е въпросният дълъг пипер, заради който са станали великите географски открития и шафрана, разбира се. След падането на Балканите под османска власт, пътя на Европа към подправките е затворен, знаете, и Европа тръгва да търси път към Индия. В реалния живот основната ми професия е преводач. Превеждам от и на 7 чужди езика, лицензиран към Министерството на външните работи. Освен това преподавам чужди езици, както и в департамент за чуждоезиково обучение към Софийския университет, така и в частна школа. За първи път се запалих по историческите реконструкции преди 5 години. Точно когато успях успешно да защитя докторска дисертация на тема архетипа на пътя в староскандинавската митология и изкуство, интердисциплинарно изследване, което е свързано с присъствие на викингите на Балканите и контактите с България и Византия. Изследванията ми, подготовката ми за изграждането ми като исторически реконструктор е тясно свързано с моята докторска дисертация, тъй като аз успях да материализирам, да съживя в жива история своите научни интереси.
Хората реагират последни начини на мои реконструкции. Първо, от една страна, когато пресъздаваме битки, боеве, бойни демонстрации, като правим, хората наистина така се радват, проявяват интерес. Откакто започна да се занимавам с реконструкция, се убедих, че няма нищо по-хубаво от това да взема брадвата и да млата и да удрям. За подготовката за всеки фестивал се подготвим, разбира се, по-отделно. Облеклото също така се поръчва. Търся изобразителни източници, които да показват и облекло, и въоръжение, различни елементи от съответния период. И след това вече се поръчва индивидуална изработка на реквизита, например този шлем. Той е правен по находка в Украйна. Шлемът не е само единствено викински. Подобни шлемове се използват и от българи, и от други култури. Шлемът, както виждате, се състои от няколко компонента. Първо, дъга. Това е ковано желязо, това трябва да кажем, защото колкото е по-добре кован един шлем, толкова по-добре предпазва. Има първо две дъги, които се пресичат, и отдолу е една пластина, която е огъната, и още една трета дъга, която минава около шлема, и разбира се тази част, която се нарича наносник. Първо ще направим малко побои, едни срещу други. Надявам се да видите така изразително къде се заключват хората, как стават битките, порязванията и всички тези неща, които се случват по време на тренировъчен бой. Аз съм изкушен от историята още от малък, от ученик. По една или друга причина не успях да се занимавам в живота професионално с история и може би това до голяма степен замества една празнота в битието ми. С точно такива исторически реконструкции се занимавам от 9 години. Започнах през 2010-та, сравнително късничко за моята възраст. Просто мои приятели ме поканиха в един такъв клуб в Шумен и веднага бях възхитен и ентусиазиран, запленен, така да се каже, от това, с което те се занимават. Разбира се, до голяма степен, не малка доза има и патриотизъм в това, тъй като когато дойдат публика, граждани, особено децата, те са много... Децата попиват всичко като попивателни са. И ако няма как да го видят това нещо на живо, да го пипнат, ако гледат само на екран или на картинка, те не могат да си го представят това нещо. Аз просто няма как да ви предам тяхната нагласа и възхита, когато видят... Имал съм случаи, когато съм с бронята облечен, нали, с цялото снаряжение, те просто идват при мен и така ме пипат. За да видят истинско ли е това, как много така са възхитени са децата от такива неща. И аз смятам, че това, което правим, до голяма степен не е само за да задоволяваме собственото си его или някакви необходимости от да се занимаваме с някакво хоби, колкото, нали, да покажем и на подрастващото поколение каква е била историята и откъде идваме въобще всички ние и те включително. Това е една от нашите цели, моя лична и на моите колеги, да представим историята по един интересен, жив начин.
атракцията и любопитното да не измества автентичността на фактите. Едни от най-интересните куриозни въпроси сега се сещам и това се случи точно в Мездра. На миналия фестивал едно дете, може би 5-6 клас, ме поглеждал, моето облекло е болярско и каза: ти на каква са се направила? И казвам: ами аз представям българска болярка от началото на 14 век. Като те гледам, не ми приличаш на бира. Тоест, болярка в съвременното общество е свързано нещо съвсем различно, защото очевидно уроците по история в училище не са достатъчно атрактивни или по някакъв начин проблематиката в тях не достига до тези деца. Колегите са облечени като боляри. Характерно за костюма не само в България, но и в целия балкански свят е дрехата, наречена кафтан. В оригиналния си вид кафтана е донесен от номадите на Балканите, т.е. от прабългарите. Това е костюм, предназначен за конници. Той е тесен от кръста нагоре и се разширява надолу. Изключително удобен. В последствие в Византия го усвояват като церемониална дреха. Съответно, през Второто българско царство се носи и в Византия и в България като официална дреха. Разликата с стария номадски кафтан е, че е изпълнен от много скъпи материи. Целта на нашите мероприятия и събития винаги е образователна. Защото в училище, разбира се, има какво да се научи, но ние показваме един образ на децата, който те няма как да го видят и да учат от учебници. И това е целта, да довърши, да допълни образованието, не да го замести, да допълни. В интернет пространството има много теории, много тези, които само хвърлят фойерверки и веднъж се оказваме траки, веднъж се оказваме много славяни, друг път се оказваме монголи, трети път татари, но това нещо е въпрос на интерпретация. А това, което правим ние, се поддържа единствено и само от това, което е намирано в археологическите разкопки. Ние се поддържаме на терен. Цялата наша реконструкция е от теренни разкопки. Нашето сдружение Авитохол от град Варна, ние се занимаваме с представяне на бита и традициите на българите от ранното средновековие. Данните, разбира се, са малко. Това е една много неизследвана част от историята. На мен ми прави удоволствие да откривам все повече и повече интересни факти и да осъществим реконструкцията. Ние сме от Свищов. Там е разположен един античен, късно античен и рано средновековен град, който се казва Нове, който в един определен период е една от столиците на Теодорик Велики. Това е един остроготски крал, който в известно време се прави държавна структура с разрешението на Византия, така наречената Източната Римска империя. И за столица император Зенон му дава именно Нове. Това е една абсолютно неизвестна за широката публика част от нашата история и ние се опитваме да обясним на хората кои са готите, каква е тяхната култура и те защо са част от етногенезиса на българите, на съвременните българи и защо толкова дълго години това нещо е изместено, изтегляно от учебниците по история. Тинейджърска възраст преминах към книги за малко по-големи. Започнах да чета Фани Попова-Мотафова и Александър Дюма. Те ме запалиха по историята. От Фани Попова-Мотафова и до ден днешен ми е останала любовта към династията на Асеневци. Това ми е любимия исторически период все още. Конкретно по реконструкции, чак след като завърших университета, т.е. в последните години от университета, мисля, че 2000 или 2002 посетих една презентация на школа Багатур. Тогава за първи път се запознах с концепцията за историческа възстановка и след това започнах и да я практикувам.
Голяма част от нещата, които правя, първо трябва да ги нагледя чрез рисунка и чак след това достига до физическа изработка на някакъв костюм. Помагат ми също уменията да се занимавам с метали. Изработвам някои от накитите, с които се занимавам, които показвам, ги изработвам сама. Когато възстановявам конкретен костюм, преди всичко използвам стенописи от периода. Имам пълен списък на запазените портрети на български аристократи от средновековието. Изучавам самия стенопис, след това изчитам всичко, което са писали историците по темата, тъй като когато се наблюдава нещо, човек трябва да има информация какво точно вижда. Освен това, изучавам некрополи, археологически находки, изкусловедски анализи. Това е шапка на българска дама от 14 век. Ще бъде украсена с бисерна бладерия. Прави се специален улей от някакъв твърд шнур, върху който после ляга наниза бисери и от него включително могат да се правят фигурки. Този меч има много интересна тип ексострие по класификацията. Изработен е от дамаска стомана, която се вижда по шарката на стоманата. Има стайл 2 по класификация гард. Това е нещо, което пази пръстите от разсичани. И тип J помел. Всъщност това е реплика на меча на най-известния рицар в историята, който единствен е постигнал 500 двобоя срещу рицари успешни и единственият човек, който в историята е успял да свали ричардовското сърце от коня. Това е сър Уилям Маршал. Наистина това нещо много рядко може да се видят подобни мечове и в възстановките трябва да се посещават, защото другия вариант е да се обикаля по света по музеи и да се търсят подобни неща да се видят. Ученици сме все още в Свищов. Аз съм от ПДТГ, професионална държавна търговска гимназия Димитър Хаджи Василев, град Свищов. На мен лично ми се е случвало да правя такъв тип спаринг с хора от публиката. И тогава става вече доста по-интересно, доста по-нажежена обстановката. Същевременно, с идеята да предпазиш човека пред себе си, но и ти да се предпазиш и същевременно да се получи интересен спаринг. Тренираме с 6 основни удара и съответно 6 тактики за защита. Първият удар е удар, който цели централен удар, през главата. По този начин. Съответно, парирането на този удар се случва винаги на хикс. Не по този начин, защото по този начин се плъзга острието и заминаваш ти. Винаги на хикс, при този момент можеш реално да спреш удара. Втория удар е удар целящ да разреже врата. Пак точно по този начин на хикс. Третия удар е същия, но от другата страна. Четвъртия е долу в крака, който реално държи щита. Петия удар е в противоположния крак. И шестия удар, това е намушкването. Важен елемент от проекта «Добре дошли в средновековието» е провеждането на римски фестивал в румънския град Добрословени, област Олтения. Фестивалът бе не само туристическо събитие, но и източник на ценна научна информация. Организаторите от румънска страна са вдъхновени от провеждания вече 5 години фестивал в археологически комплекс Скалето, град Мездра. В рамките на 4 дни гостите на фестивала успяха да се насладят на различни възстановки и демонстрации на традициите и обичаите на римляните и северно-тракийските племена даки. Румънските участници организираха военен парад с факли и поредица от бойни демонстрации на римски легиони. Легионерите и бойците на даките направиха в центъра на град Добрословени демонстрации на антични битки, оръжия и брони.
време на пресконференцията екип от историци и археолози запознаха медиите и гостите с последните археологически проучвания и находки в местността Решка, мястото, където някога се е намирала римската крепост Ромула Малва. Средновековни български войни, стрелци и багатури, които участваха във фестивала в Добрословени, се превърнаха в истинска атракция за посетителите. Жители и гости на румънския град имаха възможност да видят средновековна българска юрта и да се запознаят с бита и облеклата на българите от периода на средновековието. Фестивалите в археологически комплекс Калето и в румънската местност Решка са най-атрактивната част от съвместния проект между общините Мездра и Добрословени. С закупените в рамките на проекта костюми и оборудване, двете общини осигуриха реална възможност за устойчиво развитие на туристическите услуги, запознаване и представяне на исторически факти и събития. Фестивалът в Мездра има своята уникалност. Той е на такова историческо място, което е обитавано от много хилядолетия преди средновековието, а в случая нашия фестивал там е средновековен. Започва от 2015 година да се развива като фестивал на средновековните традиции, бит и култура и в последствие беше този пик тази година с фестивала Добре дошли в средновековието, където успяхме да направим наистина един уникален фестивал, който събра множество хора. Самото място има енергия, която излъчва с своите светилища там, така че участници се чувстват много добре. От една страна идваме местните хора, от друга страна имаме гостите. За гостите е ясно, това е спектакъл, туризъм, хапване, сувенири, този вид неща, които са очевидни, няма тук никаква тайна. По-важното е как възстановките се преживяват от местните хора, тези, които участват в тях, тези, които по този начин преживяват своето съпричастност към родното място, съответно там, където са останали някакви останки, археологически и така нататък. И там ми се вижда, че трябва още да се работи, трябва още да се мисли, защото понякога цялата тая работа с възстановки се превръща малко в театър, малко външна, малко като са гости направена. Като че ли ми се струва, че по-хубаво би било, ако се върви по линията на това хората, които живеят на това място, да по-сериозно да мислят за това. Каква е истинската история на тяхното място? Да почнат да търсят, да ровят в историята, в източници. Знаете, има такова явление, кралецство. Има такива хора по места, които търсят, ровят. Самодейни историци, така да се каже. Те са много важни. Не винаги това, което те правят, е сериозна наука, но то е важно за отгледище на идентичността на местния човек. Те захранват с разкази, с факти, с снимки, с предмети, захранват тая местна памет. В тая посока ми се струва, че още може да се върви. Има няколко записани случая на подобно наказание. Едно от тях предхожда смъртта на Спартак, когато той разгромява легион след легион и от Рим Сената назначава Крас, за да поведе акцията срещу него. Тогава Крас тези страхливи легиони, които са отстъпили, ги наказва именно с децимация. Отреденият за жертва на боговете на войната нека излезе отпред. А сега без оръжие, без меч, без щит, нека тези, които са допуснали безчестието, отнемат неговия живот и се молят боговете да го простят.
действията на тяхното безчестие. Изнесете го. Тази екзекуция се е случвало да продължава с дни. За следващите издания предвиждаме да се включат и в някои по-специфични дейности, например като приготвянето на средновековната храна. А за момента те могат да се включат в дейности като стрелба с лък, участие в двубой на средновековни рицари или на средновековни войни. Това участие в повечето случаи организираме и такива двубои между групи деца, които се бият, разбира се, с обезопасени оръжия и това им доставя огромно удоволствие и по този начин те придобиват някаква представа, разбира се, как се извършва и как се случвали битките в средновековието, как се чувства човек с меч и щит. Фестивал в Мездра е един от най-интересните в това отношение, защото ние самите като участници се стремим да представим повече страни от живота на средновековния човек. Интересът както в Мездра, така и на другите места видимо расте. Аз се опитвам да разделя тия две неща. Науката и колективната памет. Това са две различни посоки. Науката е безстрастно занимание. В историята няма родни места, няма привързаност към някакво място. За историята нещата са обективни и едни и същи, в крайна сметка, емоционално. Затова искам да кажа, че тези възстановки, тази дейност по възстановките повече върви в другата посока, към създаване на емоционална връзка с места. Те понякога е свързана с митология, с някакви градски легенди. Когато го знаем, че така, знаем, че това са неща, които сме си измислили, че някакви разкази, които баба ни е разказала и така, това ни помага, това ни привърза към мястото. И няма защо да търсиме непременно винаги историческата истина до последната рамка. Въпросът е духа, паметта, идентичността. Проектът «Добре дошли в средновековието» RoBG 452 е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програма Интеррег 5А Румъния-България.